Формула 1 в бокса и извън него е книга, която заслужава мястото си върху рафта с книги на всеки истински фен на Формула 1. От грандиозната кариера на Михаил Шумахер до невероятните подвизи на Макс Верстапен, книгата разкрива уникалните истории зад 7 от най-известните и впечатляващи пилоти на Формула 1. Близката дружба на авторката Ли Маккензи с пилотите превръща книгата в магическо пътешествие в света на един от най-великите спортове. Тук се разглеждат както възходите, така и спадовете в кариерите на Луис Хамилтон, Себастиан Фетел, Фернандо Алонсо, Фелипе Маса и Дженсън Бътън. Техните приключения на пистата, както и извън нея, са представени с зашеметяваща детайлност и уважение. Формула 1 в бокса и извън него ни дава възможност да разберем какво е необходимо, за да бъдеш не просто добър, но велик в света на моторните спортове. Тя е и нашият билет за вълнуваща обиколка в света на високите скорости, драматичните моменти и незабравимите истории.